Кутии с изненади е приготвила Русенската библиотека за своите най-малки читатели. До 23 декември малчуганите ще получават подаръци и коледни приказки. Идеята е всяко дете да почете от тази коледна приказка. В замяна на това получава своята награда. Децата много харесват тази наша инициатива, защото обичат Коледа, книжките. Някои от кутиите с изненади са подготвени от организаторите на проявата, а други от ученици от русенските училища. Освен подаръци, за всяко дете има и по едно коледно пожелание. Желая радост в коледния ден. Това ще ви бъде подарък от мен. Една Коледа за много желания, една нова година за много мечти, една цяла година за много успехи, весели празници. Всички деца споделят, че много обичат да четат и са чести посетители на библиотеката. Те коментират, че дори очакват от дядо Коледа да им донесе нови и интересни книжки.